Скандалите с подслушванията у нас и в чужбина ще има ли последствия? Отговорите от доцент Велизар Шаламанов, бивш служебен министър на отбраната. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Започваме с скандалът с подслушванията тук в България. Какво ще произлезе от него? Отново същото ли? Вече години наред ставаме свидетели на поредните епизоди и нищо. Вярвам, че решението на този казус ще дойде след изборите, когато една формирана комисия за контрол на специалните служби ще може наистина да влезе в ролята си на висш орган, упражняващ парламентарен контрол от името на гражданите, и ще разплете този казус, тъй като явно е, че законодателството около службите, около подписването, бюрото за контрол на специалните разузнавателни средства не могат да свършат тази работа, защото са оплетени в една мрежа централизирана. Парламента, пак казвам, като висш представителен орган, има авторитета, има правото, има инструментите да разплете и да направи достояние на български граждани. Значи проблема. До изборите няма да разберем кой е подслушвал, така ли? Няма ли да бъде честно? Каквото и да разберем, няма да бъде достатъчно надежно, за да се стигне до отговор на проблема. А пък нека не забравяме, че всъщност само парламента може да даде истински отговор, тъй като най-вероятно става въпрос за промени в законодателство, защото това законодателство постоянно води до скандали. Как се слушат политици? Технически... Кой дава решението за слушане на политици? Ако върнем лентата назад, още 2013 година Борисов каза, че са го подслушвали. Решението естествено е от съда, но предложението е от специалните служби, от прокуратурата, и вероятно точно там е проблема, защото когато имаш желание и когато в ръцете си имаш техническите средства, то без достатъчно надежни механизми за контрол съдебен, а и парламентарен, се стига до злоупотреби. Именно затова разрешението на тази ситуация минава през добри практики, стандарти, които започват от парламента. Нека наистина да се подготвим за това, че новия парламент има очакване към него от обществото да реши веднъж за винаги този въпрос, а от него ще бъдат разплетени много, много други, тъй като тези записи, които се въртат постоянно в българското общество, са основа на много скандали. Америка, каква е нейната роля в момента на Балканите? След като видяхме вчера законът Магницки, който вече и за български граждани, фирми и така нататък влиза в сила. Поне от края на Втората столна война ролята на Америка е да носи сигурност и стабилност и мир в Европа, да гарантира едно развитие на страните, които са избрали демокрацията, да бъде част на свободния свят. Това започва с плана Маршал, с различни инструменти. Виждаме, че сега в тази ситуация този закон Магницки дава също добри инструменти, но в крайна сметка това е създаване на условия, това е подпомагане. Решението отново идва от националните процеси, от волята на гражданите, от волята на политиците, които представляват тези граждани, да вземат трудните решения, така че не може да очакваме някой друг да вземе решенията вместо нас. Само че някой друг ни показва с пръст проблемите. Защото трябва да се случи всичко това. Отвън и някои си задават въпроса, американците ли тук сменят политици в България? Беше много добре казано, макар че нямам възможност да слушам добре вашите събеседници, че когато посочват някой поименно, той обикновено е отиващ си политик. Да. Това иска да покаже, че Америка, американската администрация не посочва проблемите по принцип, а не се опитва да се меси в реалната политика с реалните действащи лица, и затова името на този политически лидер, който е бил подкупван, ще го научим, когато той вече бъде извън реалната игра. Доцент Шаламанов, нека да погледнем и към другото подслушване. Става въпрос пак за Америка и Дания. Там обаче има доказателства. Доказателствата винаги са доказателства в рамките на някакъв съдебен процес, който винаги е национален. Всичко друго са всъщност данни, на основата на които да се взимат решения, политически, търговски. Така че не бива да
превръщаме подслушването в международен проблем. Той винаги трябва да се гледа в контекста на националното законодателство, в рамките на което са взети решенията. Но Макрон и Меркел, видяхте колко остро се изразиха за подслушването. Как американските служби подслушват? Ето, Меркел е била подслушвана. Аз пак казвам, има национални интереси и в защита на тези национални интереси специалните служби изпълняват национални задачи под национален контрол. Всичко друго е въпрос на дипломация, всичко друго е въпрос на преговори, въпрос на закон е това, което се случва в рамките на националното законодателство. Затова ние в България трябва да се съсредоточим върху изчистване на нашето законодателство, върху постигане на контрол, защото този контрол не само защитава свободата и демокрацията, той гарантира, че няма да има злоупотреби с бюджетни средства, той гарантира, че ние всъщност няма да блокираме развитието на България. Европейската комисия и НАТО обаче мълчат за това подслушване, когато става въпрос за европейски лидери. Защо? Каква е причината? Причината е много просто, както в НАТО, така и в Европейския съюз. Въпроси между съюзниците не са свързани с публично обсъждане, защото това, което трябва да бъде постигнато в НАТО, е консенсус по отношение на външните заплахи и как се действа срещу тях. Същото се отнася и за Европейския съюз в много по-широк спектър от проблеми, не само икономиката. Така че не очаквайте страните вътре в Европейския съюз или НАТО да спорят и да се противопоставят по такъв тип въпроси. Ние сме в НАТО и в Европейския съюз, за да решаваме общите проблеми, да намираме решение заедно на тези общи проблеми. Всички други въпроси се решават, така да се каже, или на двустранна основа, или при закрити врати. И те не са в мандата нито на НАТО, нито на Европейския съюз. Складът в Чешнегирово и американските военни, които нахлуха. Днес има отново скандал там, пък с човек, който вече са го оперирали, разбрахме вчера вечерта. Парашутист, който е паднал, да обясним на нашите зрители, при съвсем различно учение в клоните на едно дърво. И оттам нататък сега ще попитам и за одита на военното министерство. Защото да, темите са свързани. Станаха много въпроси, но когато става въпрос за Чешнегирово, първо е много важно Министерство на отбраната да изясни има ли на... Тече проверка, разбрахме. Има ли в района на Чешнегирово инфраструктура, която е продадена, която е вече частна собственост, и ако има такава инфраструктура, защо е допуснато тя да бъде, така да се каже, на територията на едно активно използвано поделение за провеждане на учения. Тук на второ място отговорността е в планирането и в координация на учението и това ще бъде съответно проверено, ще бъдат взети мерки. Най-малък проблем тук в случая е с действието на конкретните военнослужащи, били те българи или американци, тъй като те действат в обстановката, създадена за учението, и по никакъв начин нямат отговорност, че са навлезнали в обект, който не е бил изключен, не е бил извън зоната на учението. Добре, доцент Шаламанов, кой носи тази отговорност? Много ясно е, тази отговорност се носи от организаторите на учението и в крайна сметка, естествено, от министъра на отбраната, от премиера, и те съответно ще намерят решението и ще дадат отговор, надявам се, в съвсем кратко време. Но това, което искам да кажа, е, че отговорността не е на военнослужащите, действащи на място, тъй като те действат в хода на учение, в зона, която им е обявена, че е за учение. Така както, само ще ви дам един пример, 99-та година имаше призиви в България да търсим имената на пилотите от НАТО, които са допуснали ракета да падне в Горна Баня. Това е абсолютно недопустим подход, когато има учение, когато има операция. Защото отговорността не е тяхна най-малко. Разбира се. Добре, а какво ще бъде обезпечението за собственика на цеха? Аз пак казвам, трябва да бъде? Първо трябва да се изясни какво прави цивилен производствен цех на територията или в голяма близост до район, в който кой му го е позволил се провеждат учения. Това задавате като въпрос. Най-вероятно ще се стигне до това, че са нарушени някои правила за продажби на обособени части от бази с отпаднала необходимост.
А пък ако не са нарушени правила, ще се установи, че трябва да има такива правила, защото това води до повишен риск. И това е не само риск за хората там на първо място, които са работили, това е риск за военнослужащите, това е репутационен риск за България, това е риск за имиджа на НАТО, за имиджа на Европейското командване на САЩ. А това са много важни неща, тъй като от имиджа на нашите въоръжени сили, на нашия съюз, на нашите съюзници, зависи нашата свобода и отбрана. Тече разследване, ще видим какво ще покаже то. Да, това поне трябва да приключи много бързо, защото в армията всичко е добре организирано, документирано и аз се надявам до 48 часа да имаме резултат. Да видим, защото те минаха повече от 48 часа. Е, от тук нататък 48 часа, тъй като това в същото време показва степента на организираност, на документиране, на проследимост, на отговорност и на отчетност в армията. В армията нещата трябва да са с три степени по-високо, отколкото всяка друга дейност по степен на организация и отговорност. Тече одити в военното министерство. Не случайно вързахме въпроса, защото видяхме и служебният министър на отбраната какво каза днес. Кое ви направи впечатление? Ако погледнем към корабите, тема, която с вас сме обсъждали тук, да, какво остава? Ние сме купили какво? Коруби, лодки, без боеприпаси, без оръжейна система, нали така? Да, първо ми прави впечатление, че явно програма 2020 е неизпълнена, тъй като по нея трябваше да има договори и за кораби, и за бронирани машини, и за самолети, те да постъпат вече в армията. Няма нищо от това. Много добрият пример с договора за F-16 трябва да не бъде пример, защото там в споразумението между правителството на България и Съединените щати са разписани абсолютно всички елементи, включително оръжейни системи, боеприпаси, въпроси свързани с набиране и подготовка на персонала, изисквания към инфраструктурата, който превръща този самолет в бойна способност. И това е модела в НАТО, казва се DOT-MPLFI, без да влизам в подробности. Тоест всички аспекти, които превръщат техниката в нещо, което създава военна способност. При закупуването на корабите, това не е направено, вероятно по много причини. Но то е било ясно, че няма да бъде направено, така разбрахме от договорите. Това е всъщност подвеждащата формула на модулни кораби, което означава, че всъщност ние плащаме за нещо, но докато то стане реален боен кораб, трябва да се добавят модули, оръжейни системи, боеприпаси. Още? Колко пари още? Като минимум двойно. Двойно над като това, минимум двойно и ще ви кажа защо. Защото въпросът не е само да бъдат закупени липсващите елементи. Въпросът е в тяхната системна интеграция, въпросът е в тяхната сертификация, въпросът е в обучението на персонала и докато това се превърне в бойна способност и като време, и като стойност, всъщност ще се удвои тази цена. 2-3 пъти отгоре като цена. Но проблема е, че не беше спазено елементарното изискване, което служебното правителство от 2014 година предложи на парламента при свикването му, да има национална програма за превъоръжаване, която в рамките на 10 години да балансира между всички видове въоръжени сили и родови войски по отношение на целия жизнен цикъл и в контекста на нашето членство в НАТО и Европейската отбрана, т.е. нивото на оперативна съвместимост, на сигурност, на участие в многонационални формирования. Без това усилие, разходите само ще нарастват, ползите ще бъдат съмнителни. Нещо от аудита на ТЕРЕМ би ли излязло и би ли било притеснително? Най-притеснително би било, че всъщност ние започваме да говорим за един модел, при който ТЕРЕМ, макар и с външна помощ, произвежда бойни бронирани машини, а пък най-вероятно одита ще покаже, че ТЕРЕМ няма този капацитет, което означава, че ние отново градим замъци на пясъчни основи, което ще ни изиграе лоша шега. Всъщност сухопътните войски след 30 години нямат нито един сериозен модернизационен проект, нито за бронирани машини, нито за артилерия, нито за други специализирани системи за разузнаване, за химическо осигуряване, за тиво осигуряване. И това е големия въпрос. Липса на визия, липса на системен подход, липса на добро управление, липса на използване на агенциите на НАТО и на Европейския съюз, където има натрупана експертиза, която може да компенсира липсата на такава у нас. И на финала на нашия разговор, друга проблем може ли да очакваме? Друга? От военното министерство.
Другът е проблем, защото нещо разбрахме и за фирми. Вижте, най-големия проблем беше споменат днес от министъра. Средства. Това е некомплекта или непопълнените поделения, особено болните поделения. Отново в НАТО има ясен стандарт. Едно поделение, което има 30% некомплект, е небоеспособно. А при 30% некомплект в сухопътни войски, нашите сухопътни войски са небоеспособни. Това е страхотен проблем и той трябва да бъде решен или като се попълнат тези длъжности, или като се преструктурират сухопътни войски, така че всички длъжности или поне 90% от тях да бъдат попълнени с хора, с техника, с боеприпаси и с необходимото ниво на подготовка. А сухопътните войски винаги казват, ние сме на последната редица, никой не се сеща за нас. Благодаря ви за да, този Да, но те разговор. Са първи, когато трябва да се реагира. Благодаря ви и аз. За тях все още нищо не е направено. Доцент Велизар Шаламанов пред Денят ОНР. Сега следват рекламите, а вие останете с нас.